Левски заличи изоставане от 2 гола и победи гостуващия Ботев Пловдив с 3 на 2. Успехът дойде на връх годишнината от рождението на синята легенда Георгия Спарухов. Матчът започна с леко надмощие на сините, но до сериозни ситуации не се стигна. Нито Ботев, нито Левски не предложиха добри положения за гол. Шут на Тодор Неделев от пряк свободен удар беше единствената заплаха пред една от двете врати до 30-та минута, когато Жоао Пао откри резултата за Ботев след добре проведена контратака. Само 4 минути по-късно, бившият футболист на Левски Стиван Петков завърши добра атака по крилото и удвои аванса на канарчетата. 68-та минута. Левски стигна до намаляване на резултата чрез Паулиньо. Сините развиха добре атака от дясно и именно бразилецът засече топката във вратата на Кайзер от центриране. В 83-та минута Паулиньо падна в наказателното поле след съприкосновение с противников играч и съдята отсъди дуспа за сините, която беше превърната в гол от влезлия като резерва Рива. Последната минута на редовното време Левски стигна до пълен обрат. Паулиньо отбеляза втория си гол в срещата, след като намери от воле отбита от вратаря Кайзер топка.